И какво става, хора? В момента ето, значи, от апдейта взех супер много яки неща и вижте, това е едно, т.е. това е най-якото. Naughty Gold. И в момента ще отваряме този Diamond Secret Lucky Block. А после ще отворим и тези двата, само че в другите видеа. Ще го ударим два пъти за късмет и бягаме. Окей, чухме звука, че е готово. Дано да е нещо хубаво. Наистина се. Само да не е тортогини. Дори да е... Само да не е тортогини. Всичко освен тортогини. И... Бро! Diamond Pot Hotspot. Това е най-якото нещо на света, хора. Това е най-якото нещо на света. Ето, казах ви. Винаги, когато отваряте нещо, ударяте го два пъти. И готово. И имате нещо по-добро от тортогини. И да. Чао!